здравейте всички! Аз съм Тони Хинов и това е Футболни дракони 2 и те ще играят дуспи от Слевака. Е, това ни е новия играч! Ей, маняк, той бие? Каква слаба глед. Аз искам да снимам, няма викаме друг, че аз не ставам за Левак. Ето Меси, ето новия играч е за Гризман. Имаш кой на футбола? Какво? Имаш кой по футбола? Ми, ти си новия играч от отбора ни. Играчи FC? Не, ние сме се измислихме футболни дракони. Футболни дракони? Ти си тенис. Май трябваше да почакам да дойдат още хора, май. Ако викнахме Дени точно с Левака и той да мачка. Дойдем при новия играч. Футболни играчи. Ти си новия? Здрасти. Аз съм Антон Гризман. Да, той е Антон Гризман. Ма ти снимаш ли? Да, бе. Аз си правя футболни дракони, имам поредица в YouTube. Айде! Сега те залитахме така. 2-0. Един бауер. И ти какво направи? Ще бъде много малко, защото ще ходя на рожден ден и съм до 2 часа и затова почнах толкова рано. Забравих! Сега Митко вкара почти бразиле. Извинете, почти Митко вкара 1-1. Можа запиша гол на Митака! На псовете, наркомани. Това не беше гол. Аз сега снимам точка да се виждат хубаво головете. Трябва някъде в кал центъра. Едо ми така Спартака, на. Какво опазване? Ни батко тя го бех така. Ланда! Аз викам, че и аз Ланда. Левака да ге! Ще стане Левака да ге! И не стане Левака да ге! Защото Хриско е слаб, не може да вкара! Майтава се! Искаш ли след това? Да. Добре. Гол! Да! Следващия епизод на 3. Това ще бъде утре. Качен. Защото другата събота и неделя няма качвам. И затова ще го снимам утре. И ще бъде много. Няма! Що? Еми да, това е целта. Сега 3:40. Ей, чакай! Много високо е! Там дървото или ти е вратата? Ти гледам бешат. И Хриската също крипа ще ти каже YouTube страницата ми. Тя е Тони Хинов, маняка! Тони Хинов. Му за Митака! Му! Какво? Вече да го спреш. Не. Еми да стане по-дълъг. Да, и Митко! И Митко е нов, И Митко! И той е Митака Спартак. Двамата са нови, забравяй. Вие сте двамата от футболни друго. Аз като се върна от рождения ден ще ви залепа и няма да ми се сърдите къде съм ви сложил. Хриско, ти ще бъдеш централен, Митко, ти ще бъдеш вратар. И така, виждам го. Каква глава има?
Той има огромна кола! О, сега минак. Е там, кой виждате? Кой виждате? О, е там е другата врата. Сега разбра, че мога да зумвам. О, чакай! Трябва да сидам на местото си. Айде. Това гол ли беше? Не! От камерата вижда се, че се гол. А това англичанин е французин, а не българин. А, добре. И така се бърка. О, зъби! А, добре. И това ще бъде ли гол на Битак Спартакано? Битак Спартака не може да вкара. Що по-цяло е така? Хриси! О, виж прякорите. Той Хриси Бързака. Той бил боц. Бити, пак няма да му стиш! О, чакай. Фалове ли играете вече? Да. Там не е ли фал? Мале, това беше смешно. Може да разходим. Вижте това яко куче! О, я! А, града! О, вижте го! Вижте како ти коди. Какво да играете? Не. Ох, Хриси, маняка се оплаква. На мат. Ай, вижно! Аз ще вардя с камерата, ако мога. Ай! Аз я... Майкото! Май се отказвам, няма да снимам. Да вече ме убих. Ей, брат, ти си в YouTube. Мисля, стига, защото много става дълъг и ме мръзна да държа камерата. Аз съм вратар. Не, аз съм вратар. А, добре. О, това ще бъде трудно. С камерата. Трябва някой да снима отстрани.